Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа в 97-я ден от войната на Русия срещу Украина. Продължава изключително тежкия артилерийски и минометен обстрел на Северодонецк, като в почти напълно разрушения град се водят в момента улични боеве между руската и украинската армия. Според последните съобщения, пътищата за снабдяване на армията на Украина в района все още са под контрола на Киев. Тези локални успехи на Русия се дължат на това, че тя съсредоточава войници и огнева мощ на сравнително малък участък, което води до риск в другите окупирани от нея райони, но голямата човешка цена на удържането на този град между 40 и 50 украински войници на ден, както съобщи Зеленски, тази висока цена не изключва възможността украинската армия да изостави почти напълно разрушения град, в който освен това има блокирани няколко хиляди цивилни. Нека тази, която видяхте, безчувствена карта не ви лъже. Има истинско лице на войната. Снощи руските войски обстрелваха с ракети Искандер украинският град Славянск. Ето как изглеждаха днес резултатите от това, което според руския външен министър Лавров в интервю пред френската телевизия ТФ1 е въздържане от обстрелване на цивилни обекти. Ето истината в тези снимки. Затова късно снощи в Брюксел европейските лидери успяха да запазят единството си и правейки отстъпка пред приятеля на Путин, унгареца Орбан, приеха шестия пакет от санкции срещу Русия. Най-важната част от него е енергийната. До края на годината Европа ще съкрати с 90% доставките на руски петрол, като единственото изключение ще бъде за Унгария по тръбопровода Дружба. Забраняват се морските доставки на петрол от Русия. България ще получи исканата дерогация от срочка до края на 2024 година. Урсула фон дер Лайен съобщи тези новини. Освен това, ще бъде изключена най-голямата руска банка Сбербанк от международната система за банков обмен SWIFT. Спира се разпространението в Европа на още три руски телевизии. Според изчисленията на агенция Bloomberg, Русия ще губи от тези санкции по 10 милиарда долара на година. Както ви казах, снощи, след като нидерландският най-голям газов оператор отказа да плаща за доставки на природен газ в рубли, от днес Газпром спря доставките, както на България, Полша и Финландия, така и на Нидерландия. Новината, която изтече преди малко, е, че утре датския газов оператор Орстед също няма да получава руски природен газ, но голямата новина, която също изтече преди малко, е, че Shell Energy Europe също от утре няма да получава природен газ от Газпром, което е изключително втвърдяване на руската позиция, за което ще говорим след малко. А иначе, как санкциите ще се отразят на Лукойл Нефтохим? Какво става с доставките на втечнен газ за България? За това ще говоря с Христо Казанджиев, експерт от Българския минен и енергиен форум. Добър вечер! Добър вечер на вас и на вашите зрители! Благодаря, че сте с нас, господин Казанджиев. Както показа извънредният Европейски съвет и поведението на Орбан, съюзът се размина на косъм от разкол, което би било най-големият подарък за Путин. Затова, каква беше ролята на политиката на Ангела Меркел за продължаване на енергийната зависимост от Русия на Европа, въпреки анексирането на Крим? Как днес в Германия гледат на войната и тежките последици от нея? Затова ще говоря с доскорошния главен редактор на българската редакция на Deutsche Welle, Александър Андреев, който е също мой гост тази вечер. Ако сте гледали снощи Татяна Кристи в това студио, вероятно сте усетили задаващата се политическа буря. Тя се изви снощи, след като стана очевиден провала на правителството с настояването на
украинските бежанци, за които, впрочем, България получи от Европейския съюз 148 милиона евро. Снощи заместник министър-председателката Калина Константинова чрез видеообращение в YouTube с един определен като скандален тон и недопустимо съдържание обяви, че била обидена на украинските бежанци и за това прекратява програмата за разселването им в държавни бази в страната. Те ще бъдат настанявани в, да ги наречем, буферни палаткови лагери. Пръв оставката на Константинова поиска професор Евгений Дайнов, който написа: «Махнете тази и се извинете, че ви срами. Това е позор. Вицепремиер с ментално устройство на Фатмак от Народната милиция». Бояна Ушева попита: Калина Константинова още ли не си е подала оставката? Хаго Бабикян отбеляза, че е отвратително да прикриваш управленската си импотентност, прехвърляйки цялата вина върху хора, които са избягали от ужаса на войната. А в Твитър Мирела Заричинова обобщи политоложки: видеото на Калина Константинова е абсолютна катастрофа. Опит да се хареса на гласоподавателите на Копейкин. На фона на карикатурата на Комарницки по повод този скандал да каже и това, че от ние идваме поискаха оставката на Константинова, като заявиха, че въпросът на моралната съвместимост е оставката на заместник министър-председателката, а въпрос на капацитет е начинът, по който България се справя с бежанска вълна. Никога не е добре да ти искат оставката Хаджигенов, Бабикян и Василева в Филаделфес. Борисов може да свидетелства за това. От своя страна, Кирил Петков, когато ще чуете по-късно, се опита в Брюксел да минимизира скандала, като каза, че сега бежанците се приближавали към бежанските условия на живота, не към условията на луксозни хотели. Истината е обаче, че много от хотелиерите сами предложиха и помогнаха на украинците да бъдат настанени при тях, преди държавата да се задейства мудно и неохотно. Важно е да бъде казано, че от 148 милиона евро помощ от Европейския съюз за украинските бежанци, по признание на самото българско правителство, само 48 милиона евро са отишли за разплащане с хотелиерите и сега мнозина настояват да бъде отчетено какво е станало с останалите 100 милиона евро. Изказването на Константинова обаче освети не само трагичното състояние изобщо на отношението между българските граждани и администрацията, но показа и очевидно некадърното управление на настаняването и интеграцията. Това е изключително важно. Интеграцията на украинските бежанци в България. А всичко това налива вода в мелницата на руската пета колона в България. Затова и как темата за еврозоната свали и последните маски на Има такъв народ. Какво може да бъде противодействието срещу завземането на позиции от петата колона в политическата класа, обществените структури и медиите. Затова ще говоря пряко от Рим с доцент Емилия Занкина, декан на Римския факултет на Темпъл, университета Темпъл. Добър вечер, доцент Занкина. И благодаря, че сте с нас. Пак са турбулентни времената. Непременно трябва да бъде цитирано и част от написаното от главния редактор на Офнюс Владимир Йончев. Най-хубавото на украинските бежанци е, че ни показаха колко лошо живеем всъщност. Наричаме каприз желанието им да има детска градина, училище и лекар. Давате ли си сметка колко сме оскотели? Ние си мислим, че е нормално за обезлюдяващата се България да няма места в детски градини. Наричаме каприз отказът им да работят за 900 лева без почивен ден. Давате ли си сметка колко сме зле, след като самите ние позволяваме такова робовладелческо отношение към себе си? Наричаме каприз, въпросът им раждането не е ли безплатно? После се чудим защо няма деца. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Рим. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че през нощта ще бъде ясно, утре слънчево, след обяд над източните и планинските райони на места ще превали и ще прегърми. Максималните температури ще бъдат между 27 и 32 в София, около 27 градуса. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info.